Здравейте хора, аз съм Димчо и днес играем Outlast. Нека да започваме. Нека играем нормално. Добре, не ми се чете. Нека започваме. О! Аз си мислех, че звука е много силен. Звука... ева. Ето е. Окей, кола ли караме? Окей. Караме кола. От играта нищо не знам. Знам единствено, че е хорор. Нищо друго. То още малко ще намаля. Много е силен звука просто. Да, но не бъгне всичко. Не, още малко. Аз сега докато се настроя... Окей. Отиваме в някое имение. What the fuck? Пред имението има бариера. Какво трябва да направя? Lol. You don't know me. Have to make this quick. They might to monitoring. I did 2 weeks of software. Нещо. Добре. Не ми се чете. Окей. What the fuck? Окей, всичко нормално. Очаквам тук първоначално да се сресна между другото. Какво правим с таб? Notes. What the fuck? Бъци. Какво е това? Документи. Окей. N. Някакви глупости и J. Значи от G отваряме документите. От N от таковата. Там notice ли какво е? Окей. То ли? Нали кажа, че не мога да го играя? Окей. С левия бутон на мишката отваряме. Окей. С десния бутон слагаме камерата. Окей. Защо всичките... Да. Защо всичките игри се бяга с Shift? Заключено. What the fuck? Окей. Танкове. Не, това не е танк. И пак казвам, Анатолий каза, че не мога да играе. Ето, доказвам му, че мога. Дори споделих снимка във Facebook.
че да играя. От тук може ли? Не да може. Може да си виждаме тялото. Насъм не може. Окей. Това е странно. Окей, за Бога. Трябва да направя. Уоу. От тази сянка помислих, че някакъв човек се движи. Странно. Контрол. Сейвинг. Окей. Явно трябва да минем през тази врата. Но тя е заключена. Уоу. Явно ще трябва да минем през скелет. What? Да, това го разбрах. Окей. Бас, сколько майна. Какъв е това паркур, бе? Пата е костратка е. Прозорец. What the fuck? Wow. Нямаше ли научно виждане? F. Това кръв ли е? Окей. До сега няма нищо страшно. Копелета. Което пичуе. Знаете ли какво? Не знам колко кратък стана клипа. Но аз мисля да спирам до тук, защото ме фана страх. Още нищо страшно не е станало, но мене ме фана страх. За това, че копелета, аз мисля да спирам до тук. Дано клипа ви хареса, очаквайте поредици на играта, със сигурност ще има. Пак казвам, очаквайте поредица на играта. Това беше от аз бях Димчо. Дано ви хареса клипа, дайте палец нагоре ако ви хареса. Сабскрайбвайте се, коментирайте и чао!